Преминаване през кръстовище. Кръстовище е мястото, където два или повече пътя се пресичат, сливат или разделят на едно ниво. Това налага необходимостта през едно и също място да преминат превозни средства от различните пътища. За да стане това безопасно, се въвежда предимство за преминаване. Предимство е правото на един участник да премине преди друг. Законът за движението по пътищата разделя кръстовищата на два вида: кръстовища на равнозначни пътища, кръстовища, на които единият от пътищата е сигнализиран като път с предимство. На кръстовище на равнозначни пътища водачът е длъжен да пропусне пътните превозни средства, които се намират или приближават от дясната му страна. Това е така нареченото право на десния. В този случай посоката на движение на превозното средство няма значение. От правилото на десния се ръководят помежду си и водачите на трамваите. Водачът на нерелсово пътно превозно средство е длъжен да пропусне релсовите пътни превозни средства, независимо от местоположението и посоката им на движение. Водач на пътно превозно средство, което излиза от земен път на път с настилка, е длъжен да пропусне движещите се по пътя с настилка пътни превозни средства и пешеходци. Водачите на пътни превозни средства от другите пътища са длъжни да пропуснат тези, които се движат по пътя с предимство. Когато на кръстовище е указано, че пътят с предимство променя направлението си, водачите, които се намират на този път, се ръководят помежду си от правилата на кръстовище на равнозначни пътища. От същите правила се ръководят помежду си и водачите на превозните средства, които не се намират на пътя с предимство. На кръстовище, регулирано с пътни знаци за предимство, първо преминават пътните превозни средства по пътя с предимство, като завиващият наляво и в обратна посока дава път на движещия се направо и завиващия надясно. Превозните средства по пътя без предимство също се ръководят помежду си от горното правило. Когато движението се регулира с сигнали на регулировчик, преминават участниците в движението, за които е подаден разрешителен сигнал. Когато сигналите на регулировчика разрешават едновременно преминаване на нерелсови пътни превозни средства и пешеходци, първи преминават пешеходците. Ако пътните превозни средства са релсови, те преминават преди пешеходците. Когато на кръстовището има светофари, преминават превозните средства, които имат разрешаващ сигнал. Когато сигналът на светофара разрешава едновременно преминаване на релсови и нерелсови превозни средства, предимството е на релсовите. Предимството на едно кръстовище се определя от сигналите на регулировчика, на светофарите и от пътните знаци за предимство. Когато има несъответствие между тези сигнали, водачите се съобразяват с сигналите на регулировчика, независимо от сигналите на светофарите и пътните знаци. Когато има несъответствие между сигналите на светофара и пътните знаци за предимство, водачите се съобразяват с сигналите на светофара. На кръстовищата с помощта на пътни знаци, маркировка и други средства за сигнализиране се създава определена организация на движението, която трябва да се спазва, независимо от средствата, които осигуряват предимството на дадени участници в движението. При тази ситуация, зеленият сигнал на светофара разрешава преминаването във всички посоки, но пътен знак Г4 указва възможните посоки за преминаване. В ситуация като показаната на следващата фигура, завиването надясно е забранено, независимо от разрешаващия сигнал на регулировчика. Ако обаче регулировчикът изрично подава сигнал,
който противоречи на пътния знак, тогава се изпълнява сигналът на регулировчика. Пътен възел е мястото, където два или повече пътя се пресичат на различни нива. С пътни възли задължително се осъществява връзката между автомагистралите и на автомагистралите с другите пътища. За напускане на автомагистралата има лента за забавяне. Във всички случаи преминаването през пътен възел изисква намаляване на скоростта. Включването в автомагистралата става от лента за ускоряване. При движение в тунел, началото на който е обозначено с пътен знак, водачът е длъжен: първо, да включи къси или дълги светлини. Второ, да изключи двигателя при принудително спиране в тунела, ако то не е кратковременно. При движение в тунел е забранено движението назад, завиването в обратна посока, спирането за престой и паркирането. Пътен участък с ограничена дължина, в който едностранно или двустранно има намаление на широчината на пътното платно, се сигнализира с пътни знаци А7, А8, А9. Когато през стеснен участък от пътя не е възможно разминаване, предимството за преминаване през стеснени участъци от пътя се сигнализира с пътни знаци Б5 и Б6. Железопътните прелези са с бариери или без бариери. Видът на прелеза се сигнализира с пътни знаци А32 и А33. Пътни знаци А34.1 и А34.2 определят броя на коловозите. Всеки участник в движението трябва да проявява особено внимание при приближаване към железопътен прелез и преминаване през него.